Намираме се на около 2 км от летище София. Ето това в далечината е моста, който води до терминал 2. Там виждате някои от хотелите, бизнес градите и чуват се отгоре летят самолети. Едно от първите неща, които чужденците идват, което виждат, когато идват в България, е тази гледка. Не мога да ви опиша мащаба. В момента мирише на изгорели гуми. Да ви опиша мащаба на това сметище. Това са, не знам, може би 40-50 декара. Гледайте за какво брутално нещо идва и става на въпрос. Това е DHL, западна фирма. Всичко това се случва в нейния заден двор, буквално. Говориме за западни компании, западен начин и мисъл на работа, зелени енергии, зелени сделки, грижа към природата. И вижте за какво брутално нещо се допуска тук да се случва. Ето, нова телевизия. Старата, мисля, че беше сграда на нова телевизия, новата сграда е тук наблизо също. Ще се опитам сега. Ето един самолет. Чийто изглед е това е скандално. Това е скандално. Гледайте за какво става. Това е планина от гуми. София, 21 век. Не знам до къде стига това нещо, тази гледка. Ето там далечината. Се вижда как нещо гори. Мирише на изгорели гуми, вероятно палят гуми. Тук близките гумаджиници или не знам, а то това не е само гумаджиница. Вижте, това е гледка за милиони. Също тук има насип, вероятно с пръст зарито и то не може да се мине. Трябва да специална екипировка, да мога да преминеш и да снемеш. Пускаме го сигнал това. Не знам. Това е потресаващо. А тук в района такива сигурно има 100. Виждат се от GPS-а на колата ми. Правете си сметка и сега ще ви покажа.
не от самолета, а от сателит се виждат боклуците тук. Гледайте, пак гуми, горян, изгорял диван, строителни отпадъци и няма, на мен изглежда на сметище, което знаят всички за него. Не видях някъде да има знак, да има някакъв пропускателен пункт, което нали, такъв огромен мащаб. Гледайте. Вече 6 минути е видеото. Не съм спрял. Снимам нови неща. Нови боклуци. 6 минути боклуци отиват към 7. То даже си е страшничко. Но там боклуците продължават. Тук има някаква нова куча. Ходи още малко надолу. Сега това, което ще направим е пускаме сигнал, отразяваме в медиите и хората, които имат тая отговорност, взимат пари за това да поддържат природата чиста, ще трябва да си свършат работата. В противен случай ще бъдат подведени под отговорност. Не го правим, защото искаме да се заяждаме с някой, а просто някой, ако не може да си върши работата, по-добре да не взима пари
за нищо правене, да преотстъпи мястото си на хора, които биха свършили. И това е, вижте, 10 минути. 10 минути да ви показвам покуци. И продължавам. Това, ако не е екологична катастрофа, не знам кое е. Пътя продължава. Да видим дали сметището продължава. Ами, мисля, че беше това. Само да погледнем тук отгоре. Това са пръст, камъни, всякакви строителни боклуци. Добре дошли в България. Това показваме на всички новопристигащи на терминали 1 и 2 на Софийското летище. По този начин представяме себе си и нашето отношение към нашата родина. Следете казуса, тук ще има бая работа, завършене от страна на институциите. Няма го оставим това нещо. Докато тук не светне. Няма позволим по този начин да се отнася до българската природа, нашите управляващи и частния бизнес, който за да си спести разходи унищожава последното нещо останало от България, нейната природа.